Здравейте, пичове! Аз съм Ачката Пачка и ще качвам видеоклипове на разни игри и други неща, като например днес ще отварям турбодъвки за колекцията ми и ще ги складирам ето тук, готовите дъвки. Запазвам само картинките, складирам дъвките тук. Нека да започваме, отваряме първо зелената. И са пада нова кола! Човек! Ево, имаме късмет. Тя е Елва Макларен. Елва Макларен. Гледайте за каква красавица става. 40. Да хапна дъвката, но е време да отворим и последната втора дъвка. Защото имаме късмет от първата. Ево. Не! Повтор!